Боримира Колева, ученичка на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт, бе едно от 26-те български деца, взели участие в международен еколагер във Велинград по инициатива на Junior Achievement. Като изключително полезен и ползотворен определя съвместния си престой с връстници от Румъния и Испания Боримира Колева. През 7-те дни във Велинград младежите са имали залесителни акции, лекции на различни екологични теми, сред които екологичният бизнес, начини на представяне на идеи пред аудитория и други, а разделени на отбори, участниците в лагера е трябвало да покажат своите умения и в разрешаването на екологични казуси. Смятам, че наистина беше много интересно преживяване. Научих много и за природата, и за бизнеса и се срещнах с много интересни хора. А какво записахте в мотивационното си писмо? Трябваше да напишем главно защо искаме да участваме. И защо всъщност? Какво ви вълнува тази тема? В принцип винаги съм обичала природата и често обичам да се разхождам и да се занимавам с животни и растения, да съдя много. Обичам да съдя дървета. Съдила съм няколко пъти само, обаче много интересно беше. И също там имаше хора, които от Испания много се радваха на снега. Имаше сняг в Велинград. Беше много интересно. И в мотивационното писмо написах, както казах, защо искам да участвам и защо смятам, че това ще е добро преживяване за мен и защо смятам, че и бизнеса и екологията трябва да се съчетаят. Защо? Защото ако продължаваме да вредим на нашата планета и не се грижим за нея, накрая може да я оставим съвсем различна за нашите деца и те никога да не преживеят това, което ние сме преживяли сред природата.